Още когато учредихме награда за вашата библиотека като най-добре работеща, обещах, че при следващото ми идване във Варна ще се срещна с хората, които пазят духа на книжнината. Това каза при посещението си в регионалната библиотека Пенчо Славейков, вице-президентът на Република България Маргарита Попова. Тя беше посрещната от директора на библиотеката Емилия Милкова. От месец май тази година вице-президентът Попова е посланник на библиотеките в България. Чувствам се като в свои води и много добре духовно сред хората, които работят в библиотеките и прекарват по-голяма част от живота си тук. Но тези чувства не ме съпътстват, когато съм в средите на политиците. В отговор на журналистически въпрос Маргарита Попова сподели пред медиите, че много обича класическите български произведения. Страшно много обичам Яворов, обичам Захари Стоянов, обичам Далчев. Любимият ми период от историята е Възраждането, благодарение на нашия голям, единствен, за съжаление, вече не между живите, Николай Генчев. С нескрит интерес Маргарита Попова разгледа експозицията «Мотоциклетът и изкуството на волния живот», изложена в фоайето на библиотеката.